Здравейте! Казвам се Рени Йорданова. Аз съм фризьор и специалист по трихология на Медавита. Споделям с вас днес два продукта за борба с косопада. Когато имаме интензивен косопад, причинен от различни фактори, много изострен косопад, тогава работиме с ампулите, супер ампулите на Медавита. Те се препоръчват за използване 3 пъти в седмицата, нанасяне с леки масажни движения. Лосьон концентре е другия продукт, който препоръчвам за лечение на косопада. Той се използва при сезонен косопад. Използва се като продължение на лечението с супер ампулите. Схемата за използване на лосьон концентре е с продължителност 3 месеца и е по индивидуална препоръка. При наличие на косопад препоръчвам да използвате правилните продукти на Медавита.